Дигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. В епилога на сезона, когато се вижда кой е, Черноморец изигра един от най-слабите си мачове. Притиснати от изискването за задължителна победа и безнаказания Димитър Димитров на пейката, акулите направиха равенство 1-1 с Локомотив София. На своя стадион Bijou в бургаския квартал Лазур, за 90 минути от основен претендент за третото място, Черноморец остана само с теоретичен шанс да играе в Лига Европа. Отличен Галев на вратата на Локомотив и пропуски на Яник Боли, Шешу и Фопоре не позволиха на домакините да отбележат гол преди почивката. Интересно стана в 39-та минута, когато при първата си добра атака столичните железничари откриха резултата. Антонио Павлов се откъсна от защитата на Черноморец и преодоля Стоян Колев за 1-0. Така завърши първото полувреме, а второто започна идеално за домакините. Странен гол на Атиф Шешу в 47-та минута, 1-1. Голът обаче не донесе очаквания импулс в играта на Черноморец. Не го направиха и трите последователни смени, които Димитър Димитров извърши в рамките на 4 минути. Със сигурност му се искаше да има право на поне още две. Единствено Шешу и до някъде Жереми Фопоре играха на прилично ниво, но и те не намериха свободните пространства в защитата на Локомотив. Противно на случващото се на терена, гостите можеха да си тръгнат и с победа. Владимир Манчев не успя да реализира от добра позиция в добавеното време на срещата. Равенството може би ще осуети участието на Черноморец в евротурнирите. Акулите трябва да спечелят в Монтана и ще зависят от това кой ще бъде шампион или как ще завърши матчът Левски Светкавица в последния кръг. Въобще изпуснаха питомното. За Локомотив София неизвестните са много от всякакво естество. Въпреки че запазиха мястото си над чертата, участието им в А-група през следващия сезон зависи от финансовото състояние в клуба, лицензът и още много неща.